Мистер Овър, тук с мене са Милош Шварц, Дмитрий. 003 Той е новия член на оцеляването. на банда. Представи се. Ихо, Ехо. Тевки Гуд. ето, Не кажи, аз съм Крис. Аз съм Крис. Кажи, спазихме си обещанието, че направихме тук филмичката за... Ето, гледайте сега, уважаеми зрители, какво става. Pumpkin Pies. Айде, давай. Гледай. Гледай топки. Да. Аз си направих Pumpkin Pies. И две пелетки. Той зарежда 4 бутчета. О, шит, станало едно. Не, Да. Айде всички да отиваме по окна. къде? Да лягаме. Някой храна. Ай, лати да лягаме, вече В има. честа А, има. да, вече имаме В долния чест. Аз легнах. Храна ли искаш? Не, лати да лягаме. Ей, Аз съм девенче пак ти джампа. лага. Човек, виждам джунгата. Джунгата и аз. Така, дървето. Какво става, бе? Омага, лак. Чакайте, лягайте. Арбе, легнахте ли всички? Да. Аз легнах. И аз. Ти го сега. Вече е ден. Но също още не е. Кой? З. За фотоко? Кой е станал право, е? Какво става? Всички ли сте легнали? Да, аз. О, човек, айде да сложим отделно леглата. Чакай, омага. Дай ми леглото, е. Това сме си леглото. Моите ще си го сложа. Ето така. Абе. Ето ще го туря. Че- Айде, да лягаме. Ей, Крис, искаш ли и броня? Арбе, Ще лягай ти, ти, бе. ще ти подхожда да ски да се ви тази броня. Арбе, умре ли, От лягай ти. със зелена броня. Yeah. Да снимах. Арбе, умре ли, Кой имат лягай ли ти. го? За такъв ми беше никнейма в... What the fuck? Се бях. Виждам джунглата. Да, знам. Ева се Омага, сега бъгал. защо пак ли става? Не знам. Всички ли сте легнали? Е много бъгало. Да, е. Всички Тя сме излез легнали. ти двамата от сървъра, аз да легна стан ден. Или не, чакай, аз ще изляза. Един от вас да остане да спи. Аз ще остана. Не, Крис ще остане. Аре, ние излизаме от сървъра. Ти лягай да Айде. спиш, Крис. Ще видя дали става. Да, стана. Ден ли е? Да, да. Влизай и Как ти пива, бъгал? еш. Не ти е като халам. Айде, хон да бим бомбите, мобо, вие. Чакайте. Не бе, сега да събираме сидове. Чакай, тук има един Не сид. само, Не не ти- само за сидовете, бе, искам да пия някакво мобо. О, бега. Чакай да си остава нещата, че има много Ще неща. някакъв крипър не взриви къща, ще е моя. Спайдър! Трябва ми! Не даде паеш. Чакайте. Ето, дами и господа, то правим мап- си проблема, ето вече имаме скрина, ето да видите красиво. То мап има ли такова? Сега си имам 8 бъка. Хорс. Има ли хорс? В този дженерит. Не сме откривали. Сил? Би трябвало. Бас, А къде сте, бе? За тебе Чакайте, съм. бе. Help me! Май са три. Ай. Май са три. Ама гъл, защо Аз съм имате единствения- спайка на нас? Нищо. Аз съм единственият Три човек, който спайдер, си имаш пази Iron скина. Set. Аз съм единственият човек, който си пази скина. Не си Един го пък ти дадем. пай, колко бутчета ни зарежда? 4. Вау, лазане. О, Шит, сквид! скелет! Ела, Крис, ела при мен. Да убие, ето. Лайк. Сега ще се кача върху него. Аз ще я при Огромен пода. лак, че мога да дара скелет. Това е сквид. Това е сквид. Виж го. О, Сквид. лък ми пусна, човек! Който Що, е за кода? почти щупен, но няма значение. Не, защо Това ми? от два скелета. Крави. Ще трябва да ги заколяме. Майка ти майка. Колко време ти, записва? не мога. Имаш ли някакви стрели? Кой? Аре, ми. Кой дали има? Ами ти сигурно, що съм Тай, аз. той сега влезе. Имам 5 стрели. Пият стрели, теля. Аз имам две. Защото имам лък. Искам да го използвам за нещо. Имам, значи, две стрели, Къде? имам... Това много Стой бързо на е. място, тъпа крава. Това много бързо станало. Аз Пога ти чувам, лагал. сме ходили.
what the fuck? Ай сега днеска ще гледаме само, ще разглеждаме. Омага, Да. лаги ми, мерси. Да. Човек, Ето. аз ме виждаме, кога сте ма минали до там? Имаш предвид фреймдропва ли ти, бе? Да, Омага, човек, Да. кога сте ма чеки. минали, бе, видях ме отлага. Стана, бе. Овър фреймдропва ли ти? Той забива ли ти на такова? Да. Да. Аз ме виждам. Защото нали аз когато пусках сървъра с Вант тук, човек, нещо колко здраво ми лагваше и фреймдропваше. Да, и снимаше. Да, нещо колко гадно. Той и на мен, и без нищо да прави, на мен мила гледат. Гад ти бългвото от това. Мене пък такова кажу, где вчера, знаеш какво ставаше? Прави ми се върти екрана. Изведнъж както гледам, а той изведнъж гледам нагоре. Ето случайно от някъде. Мога нямам байла. Не си кът мене джампа. Да, бе, и ти се преби. О, тук има равин, тук има равин. Възпръгване. Аз ще О, цепя отгоре, е, чакай. тук има ръв. Кой ще цепя отгоре? Имам. Е, там има един крипър, спайдър. Бата се носи във въздух, what the fuck? Аз съм във въздуха. Да, what the fuck? Всички да гледат сега, аз съм във въздух. Да, наистина си във въздух. Кой е? Дай ми стрели, дай ми стрели, дай ми стрели. Добре, изчакай, къде си? Трябват ми стрели. Аз почна да събирам материали и си правя Е, неща. ти стрели всичките, които има. Имаш само 5 удара да убиеш няколко Там беба. един крипър, дет се се мъча, го бия целя, два пъти още един път, мисля, че ми трябва да гръбна нас. И сега бум! Ти падаш, дръж. Умря, бе! Браво, бе! Тук зомби. Ой, то с крипър Крис, ще се е бъда, ти! чакай. Е, ти брадва. Окей, си. What is this? Мога. Кое, бе? Не, не. Има зомби. Падаш, What? крипъре, падаш. Дай ми го нападна. Не съм. Чайте. Ще джъмпна там. Има Воу! Събирам айрон. Гати, еш къв съм. И оцеля. Но я. Сега е време за действие! Има въглища и гравел. Гравел! Не, не! Тихо е, те са много Овър един са слиз. по-натиск. О, Слизай, слизай долу. Действай, там има два пака. И аз два пака, две зомбите и един скелет. Чакай, че ако пуснаш и... Аз с степнам. shift нищо няма. Ей, уважаеми зрители, вие се чуете кой е той с скин на Ендерман, това съм аз 003, просто го смених. Братничек, Да ти сложи. Не, базика. Не, what the fuck, стана плюс Да, 4 но- attack damage. от това преди... О, мога трат ми... Трат ми тър... Айде, нямам стрели вече. Аз имам над един... Аз имам... Имаш ли повече- камъни? Имам много камъни. Дай 3 само ми трябва. Колко? Хора, не знаете, Три че точно камъка. под вас има един скелет. Точно, щупите две или три нищо. квадратчета и... Нали, квадратчета, две или три или Зато. купчета. Виждам го. Не долу, не. Мафага. Е, там има един шпан. Сериз. Ами си. Гледам го с За къде отиват? Влез. А следващия епизод аз ще го снимам. Тук пак има скелет. О, е. Колко минути записваш вече? Да. Някъде 20. О, някой ме стреля. Паш. Силно слизам го убивам, съм помислил. Мага, и там на вас има айра, нали знаете? Отивам за него. Аз съм професионален миньор, събирам диаманти без да ги искам. Аз ви казвам. Да, аз. Ще Да, включа и и- си инсталиралка. Вижте сега, гледайте всички, мистер Овър, гледай. Виж има този скелет под нас. Е, той идиот се скри. Не, а виж ги е те там. Помниш ли? Помниш ли След- когато човек ти, когато искаш диаманти, не намираш никакви диаманти, аз не искам диаманти. Аз слабо диаманти Майко ми, го намирам. цепят. А, Кой те цепя? Аз не мога. папа. Ама аз не го Ето виждам. така, ето. Ето пред мен. И ме гледа. Трябва ми Аз ще да... сляза, чакай. Ама да. С нашото полушчука на кирка. Ау, скелет. Мога го стигна чакай, там. той не е. Сега ще го пребия това.
То сливата... Сега ще умре той. Шет, то стачелива, майка. Да, чакай, аз ще ходя да го прибия. Аз отивам да го убия. Отмъщение! Ага! Магай, дядьте! Двамата. Бях да фулха отпаднах 3 блока на бръх. Аз се вършвам с неща. Аз съм забарикадирал. Добре. Айде сега. Рей! Ще трябва да го намерим, бе. Никой. Някъде на тука беше. Чакай, аз съм забарикадирал. Шмингел. Да, нали ще как се телепортваме ще паднем и там. Гуарц. Да, в един блок и как вчера. Искаш ли как се бяха такова ли са? Кажи как в една дупка. Воу! В този скелет Сега ще става много гличово. Чакай малко. Ще става много гличово. Махни един блок. Чакай. О, да, О, вярно. сега ще гличим здраво. Съм при дума. вас, чакайте, не ме телепортирай. Аз Не съм мога при да... вас. Добре Ето го са. равина и Може да се сега измъкнем, бе. време е за отмъст. Това. Да, ти беше ето. Дай имаме да махне чупи един блок. бе. Чупих Тук права. има шугър кейнове, чакайте да ги съда. Направих базичка. Ай. Сега този глад. Добре. Тук беше човек. Едно, две. А къде са мейтите? Милоно, 1, 2, 3. О, Чакай, загубих се. смете ми тук. Какво са това? Малка база. Малка. Къде са ми айтемица? Къде? Ей, Крис, Къде? как стигна до там? А, Това е като Skyblock. Ей, кой иска да играем на Skyblock след това? Не! Готово! да, сега бегам бързо. Ой, Бей, помага! бей, бей, Сега ще го бей, бей, мъртъв съм. Бей, воу. Гати! Това е много яко. Що стъкне? О, стънва се. Телепортира ни пак при тебе. Да, скелети и всичко рън. Трябваше да си взема айтемите, ще да ги... Аз си взех айтемите, но просто бех за обикновеното. Дай телепортира ни по-бързо. Използвай стрелката нагоре, нали ти каза как се такова. Сега е време за отмъщение, част 2, нали? Просто искате ли? За мен е трето. За мен е О, трето. той епизод ще се казва пълен провал. Пълен провал. Опа, мило, написах Пълен провал за нас, да. Мога къде беше? Къде беше? Що ме опна? Добре, о, ме опит. Някой. Добре. Много телепортиране. Добре. Сега. Сега имаме тактика. Къде са ми айтемите? Някой знае ли? Къде са ми айтемите? Моите и сега Къде пак са ще те? правя. Голямо ще напиша тайм Аз си Къде гледам. падна? Е там. Ей. Тъпа. Ти пак ли те убиха? Да. Да, видях го то. Тъпа Милона. Сега ще го пребия то. Падай, абе, що се телепортира там? То го убих. Човек доста две го убива. Само зомбите убих. Той ямаска който аз знам. Тъпа. Оу. Луна на D3. Аз ще се оставям така, докато не си взема айтемите. Ама къде са те? Ай, чао. Това споунър ли е там?